Махни се оттам. Дай газ, де! Мартине, ела тука. Дай малко повече газ! Бензина свърши! Я го спри на степенка и тръгни да ходиш да видим дали ще те следва. Бягай през поляната да видим. През поляната, бе, през тревата. Тука. Това е DJI Flip дронът. Мини тука през тревата, бе, да видим. Той не може да се спере. Ето, както виждате, продължава да го следва. Дай газ, де! Дай газ! Дай, де! Дай! По-бързо! Тама да омалее малко. Айде, има още малко батерия, дрона ще огасне. Ела, мини покрай нас да видим дали ще нас заобиколи. Мини тука покрай нас. Насам, бе! Айде, спри. Да видим. Я тръгни да видим. Ето, намери го и пак тръгна. Бях сложил ръката отпрея на датчика му. Айде, ела насам да го спираме. А вие не забравяйте да се абонирате. Маля ли? Ето, слагате с така ръката и каца. Ето ги двамата бандити. И мотора, който касна за бензин. Айде, чао! Я го спри на степенка и тръгни да ходиш да видим дали ще те следва. Бягай през поляната да видим.
Haideți spre el. Da, David. Ia trăgne, David. Malale.